Абе, докарай 15 камиона, 3 танка, 5 заски. Ей, чай да не забравиш, БМВ-то ми вземи да малко да го въртеш, защото карай ми се, не съм карал 2 дена. Чакай, сега ще се обера момче с една минута. Ей, гашник, я дигни ги тези гащи, бе, опъши се за куче, бе, кана малко, бе, изправи се, бе. Ей, не се научи, ей. Свободно. Ане, човек, пак ли помиеш едем, ме? Той да не тия ресторант е мой. Пак са раден, че и такова е мой. Аре, все си недоволен. Иванов, къде е? Отчеш да ядеш ли? Нещо ми лошо, че като има залявам, че май температура имам. После се видим, лягай да спиш. Ако там... Аре, оне, Пак? Ке, вода няма. Какво правите, бе? Това е тази помия, бе. Нали е тази си поръча? Ай, командирай, вода няма, бе. Абе, като няма в 20-та пъти манерки, ще ги сложите в шкафчетата, бе. Една манерка ми, едно лице и 2 крака, бе. Дупе. Слушам. Абе, няма слушам, ме. Ей, до вечера и ще мина покрай всичките. Ако нямате вода в манерките, ще ви я излея на главата. Чухте ли, ма? Ясно ли? Не е вярно, не е вярно. Провези, момчета. Али те си запаня. За Иванов. Дев, Петров. Пепино. Момент, момчета, носа за всеки по нещо има. Противогай. Майка му стара в тази гора, няма интернет и нормалните си трети клип са изкарали. Ооо, Осама! Ко стана, батко? Паднали ми ти, ей! Мами си ми ти, ей! Ще разкатая! Здравейте, приятели! Бивши и настоящи военнослужещи! Нека заедно всички се обединим и подпомогнем нашата кауза за един ваш бивш колега, който се нуждае от бъбречна трансплантация. За неговата операция са нужни $50,000. Нека всички заедно се обединим и подпомогнем тази кауза. Лицето на дядето не е било слушно.